На видео стоече. Не, на видео. Айде, кой снима? Не, ти поне снимай като... Назабе. Некой трябва да снима, аз що влизам за басейна. Оля, назабе, не, за басейна влизам. На видео сме снимам. Аз трябва да... Трябва да държиш как се хвърля в басейна. Горе да не изпляскаш водата. Няма страшно. Сега да ставим като панорама така. Ей, тя батерията е вече накрая. Може за толкова ще... Чакай, да видиш. Гората, виж колко гората, фаща. Ма срещу слънцето не фаща нещо. Не знам какво фаща, е много красиво. Красиво, ама срещу слънцето не може да снима. Сигурно басейнът ще е още по-красиво. Добре. Без да натискаш, чисто само... Добре, окей. Не натискаш нищо. Няма нищо натискам. В момента... Супер. Ама моля ви се, басейн от другата страна. Добре. Нещо бъркате входа за басейна. Ема не, за якито може да го свалиш. Не, за басейна якито. Давай. Давай без якито. Ей, Иван ще вземе якито. Чай, че тук клипове се правят. Полека, само да не ме опръскаш. Е, ти какво, 2 метра ли очакваш? Вече се качи в интернет. Шегувам се вече сега. Той се шегува. С това съм живо. Ма то тук ще е май по-добре. Както ти мога не разбираш. Шегувам се. Навете аз на човека. Аз съм спасително си представя Тук на тая минерална вода знаеш какво върви? Върви тук една каничка червено вино, една луканчица отвътре. Избирате, ама винцето така и луканчицата добре идва. Добре ходи. Маре, как се криете, деца? Сигурно. Бойко, колко градуса е водата? А колко градуса е водата? Колко градуса е водата? 30 има, 25 градуса. Отдясно вече не слушаш копчето. Кое е копче? Това? Точно. Не е там. Не е там.